Да, но навсякъде и тъй. Пак ли тук е? Ой! Моля! Здравейте, малки братленца, аз съм голямото братле. Нюк! Съм big bro. Карах ми колата и съм бъсна в бензиностанцията, ама така реалистично изкреша, сякаш наистина съм бъсна. Моля! Защо съм по-нисък от бюрото, бе? Което е бюро, бе? Моля, обърни се. Какво правиш? Кажи, маче ме стреснат си нещо. Сигма, бой. Може да светна? Не знам. Ой, човек, пак ти тъпче светкарите, бе! Чиба. Стресна, дебил. Въй! Абе, ко става, бе, брат? Нищо не виждаме. Да се качваме. Вземи пусна тока. Добре, няма се прави. Имаме флеш. А точно мейн характера не прави такива неща. The fuck? Oh! Що се смееш? Майко! След е страх. Добре ли си, бе? Брат, само такова мърдам с мишката и гледам надолу. Само се изправям и ти гледам очите. Да. Айде си, бе. Пу. Я тук реално стане да се отвори, бе. Добре. Сигма. What the fuck? Ти на митко партялните. Що, брат? Види екран, бе. Не на мен. Не витко партялника. В играта ли се чува да чука нещо, бе? Не. Не? Да, бе, ние, брат, тук срявно вече се обърнахте към вратата. Бой. А, ето виж. Светлина. Vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. O mano te convocou, talvez senta ou com o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo no setor, é vapo do vapor. Искаш виж? После, така се случи нещо, не виждах нищо от голямата типа. Коста, робукс ръцете ми. Май, краката са ти, защо са ти беднати назад? Като тепли още? Не. Трябва да намеря тук една куша. Е, тук има. Уй, ти нещо много агресивно, бе. Шай се! Vapo do vapor, vapo no setor, é vapo do vapor. Vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. The curse will remain. А има ли тук физики? Добре, няма. Не са такова. Ой! Аре. Мангал, аре, бе. Ой, не дърпай, бе, гей! Пути, бе. Виждай куфре. Виждай как. Браво, бе. Аре, бе, Клинко. Какво правиш, бе?
Како бяхме с войщата. Ари бе. Как да застане на място и лута? Пърлик да Чурпане. Добре. Не трябва да стоиш тук, стой тук. Ама не разбрах как бачка, стой там, ще ти кажа кога скочиш. Скочи. Ебаваш ли с мен? Ела, абе, Бурко. Че ще слингшот на аз, като скочиш да фръкнеш и там горе. Давай. Супова, бъркам се в супова. Не танец пал. Пиян гъс. Не пикай ми се. Пиян гъс. Да си покажеш личната карта, бе, пак. Аба тъпто. Ари, две. Защо? Какво що? Защо трябва? Абе, как ме дръпна? Къде отидох? Ти знаеш, аз де бях, бе? Ма защо вървиш настрани, бе, инвалидна количка? Ай! Ой, какво стана, бе? Къде си? Скочи! Асансьор. И ти скачай. Айде. И 7. 3 минути. Я пробвай синьо. Грешно. Пробвай червено. Не, стоп. Жълто пак, жълто, опа. Всичките ги познах на рандом. И сега какво правим? Последните 3 ги познах. Не ги решах. Имаш ли пак от и досадното да се пробваме? Със светлината. Не, чакай, имам друга страна. Не, нямам такова. Време много работа. Слава на Бога. If more than 3, if light 1 and 2... Чай, отляво надясно първите 2 или отдясно наляво първите 2? Отдясно наляво. Само си, братле. Айде, гледам друго.